Здравейте на 24 август. Лято е, работи се доста, но не е като с грубия строеж да се вижда разликата буквално всяка седмица. Затова правя по-малко видеа. Работи се много и еднообразно по едни и същи неща, етаж по етаж. От към фасада до грама, до 8 етаж са сложени стъклата, 9 и 10 етаж са вече сложени рамките и се поставят стъкла. Буквално до 2 седмици трябва да сме приключили дори и по-рано с дограмата изцяло. Все пак това са 240 апартамента. 239 да бъдем точни. Така, виждате силоза на теразит. Започваме мазилките вече отвътре на апартаментите. Тъй като сме напреднали с инсталации, те не са готови на абсолютно всички етажи апартаменти. След малко ще се разходим и вътре. Но повече от 60% са готови, затова почваме с мазането. След мазилките започват и замазките. Какво като инсталации върви и до голяма степен над 60% в блока са готови? Това са L инсталациите, разбира се. Това са ВК инсталациите. Това са ОВК инсталациите. Освен ЛВК правим, разбира се, 2 абонатни станции, инсталации за отопление на ТЕЦ, климатични инсталации също така няма след това да се дупчи допълнително, във всяка стая има изводи за климатик. Гетовете или главните електромерни табла са поставени. С климатичните инсталации сме готови изцяло до 4-ти етаж включително. Се виждат тръбите за вътрешното тяло, които водят до терасата, където ще бъде външното тяло. Направено културно с тръбичка, така че да се конденза да изтича в улуците. С ВИК-то нямаме много прогрес, но сме взели мерки. Намираме се на 5-ти етаж. До 5-ти етаж всичко е готово. Взехме мерки с подизпълнителя, така че да засили екипа и бройките хора на обекта. Позитивното е, че вече вертикалните щрангове са изведени до 10-ти етаж, там както и комините, разбира се, така че вече имат фронт да действат сериозно и да напреднат с ВИК-то. Вече сме на 10-ти етаж, както ви казах, щрангове. Тук сега в случая за канал и абсорбация, ето го покрива отгоре, са изведени до края. Това е вентилацията от сутерена, от мазетата и от гаражите и тя е изведена до горе.